Предстои поредното издание на София Dance Week, дни преди откриването. Специално заради нашата камера организаторите повдигнаха завесата на читалището в Панчарево, където тече усилена подготовка за премиерата на най-новия спектакъл Аса. Постановката е първата родна копродукция съвместно с Унгария и Литва в рамките на фестивала за съвременно танцово изкуство. Повече от Косара Николаева. Спектакълът е обещаващо динамичен и разкрива индивидуалния подход към изкуството на всеки един от танцьорите. Всъщност, Аса е абревиатура от Average Speed of Answer, или казано на български средна скорост на отговора. Аса, чрез нея ние самите зрителите, а и участниците в проекта, се надявам да се зададе отговор каква е средната скорост, в която реорганизираме нашата вътрешна среда и реагираме като чрез нашето поведение във външния свят. Тази година публиката ще стане свидетел на 6 невероятни танцови спектакъла. Гости на българска сцена са френската звезда Бланка Ли, испанската трупа от Раданса и, разбира се, балет Арабеск. За първи път сме поканили компания от Израел. Също така акцент в програмата е швейцарската компания Алиас, които имат един страхотен спектакъл. По традиция, за да се слеят с ритъма на тазгодишното издание, организаторите канят всички на 25-ти пред Националния дворец на културата.